Скрипче. Клипче. Скрипче. Ай, Иване! О, Как да не ти отговорих, нали? Даже ти писах да дойдете някой ден с малки. да бе, казах ти, ама да ти кажа, че половин час не мога да му отразиш. Еми, сигурно съм бил на копа, бе. Ти каза, че си на копа. Абе, няма ли да минете с малки? Карга! Нямаме кола, с какво да отидем. Не съм казал днеска веднага. А, Брате, как се пише? тия дни с снайпера правим нереални резултати. Ти видя ли аз със снайпера станах Pro 5? Ма как се пише? Да, видех. Къде сте, бе? Добре, че му помогнах. Ай, голото, бе, човек. Четвърти ченъл, Юрап. Смених оръжието и докато го смени и да зареди помпата, Абе, всичко. ти мина през мен. Иване! Не викай па и ти, бе, мале, на пах човека, бе. Но Да. в четвърти чанел Абе, или не в... ти слушай Да. капаните патрони, бе. От твоята семка няма други да зна. Еха ли флага? На Амка. 5 кръв съм, човек, на 5 кръв. Фак. Бах ти като заек бегаш. Аре флага ни, бе, ламери. Ах ти ботовете, момче. Ще бегам, бе, човек, аз Как бега като оплашен таран да на нос, скача, върти се. Гарга бързо, гарга, крий се, брат. Не, не. Опитай се сега, ама как ще иде? Супер снайпер, то какъв българин ли е? Браво, Иване. Окей, закарах аз друг флаг. Взеха ти местото. Да, за тебе няма място, Жора. Сега ще То кикнем. няма място. Само ме пусна в това. Да, ама чай да кикнем той изтерлия, букуклия, какъв е? F11. Айде, Леко натисна F12. Ами виж сам и за Hellraiser место. Нацелихте безмерник, ю! Браво, браво, кеш ли са? Се кефа. Ако не беше само ракета, щеше да паднеш и да викаш Знам. Котло! И викаш. Живко, сваляш ли нещо? Ай,